Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Включвам се много набързо, просто защото тъкмо сега се оправяме да излизаме, отиваме към детската градина. Амели започва сега от 9:30 и днес за първи ден ще обядваме там, ще играе навън и ще спи там, така че трябва да и приготвя нещата, които ще и трябват. Задължително всяко едно дете има такова снежно екипче, космонавт. Това е старото на Брайан, но е в много добро състояние. Той почти не го ползва, защото почна, мисля, че март месец, то вече беше доста топло. Но това сега ще бъде на Амели. Приготвила съм и... Ето, сега ще ви покажа тук в нейната раничка. Съм приготвила шапка, шал. Какво друго имаме? Имаме два чифта ръкавици, такива, които не пропускат. И също съм и подготвила, памперси. Да, подготвила съм и ето това одеялце, с което тя спи. Тя има още едно такова вкъщи. Това ще го оставим там в детската. И така ще ни напомня за вкъщи. Те препоръчват родителя да донесе нещо, което мирише на вкъщи, което и е мило и скъпо и което ще успокоява на обяд като си легне. И един биберон за всеки случай. Всичко сме подготвили. Вода. И ето я и нея. Тут е! Мичи, ще ходим ли на детска, мамо? А? Ще ходим ли на детска? Айде! Айде да тръгваме, че ще закъснеме. Да не забравя това. И сме готови. Ето го моя аутфит. Блузата е 159. Марк 159. Клина е Зара. Амели мисля, че цялата е Зара. Между другото имаха много хубави намаления сега след Коледа. Тази блуза е от преди намаленията, но иначе дънките са от намаленията и бяха 4 лева. Страхотни бяха. Страхотни са. Айде туте. Айде да се обличаме. Туте, я да те видя. Покажи на мама. Покажи на мама блузката. А, много си хубава, мама. Айде, приятели, тръгваме да не закъснем и после пак ще се включим. Да спра музиката. Приятели, току-що оставих Амели вкъщи, сложих я да спи. Мама е вкъщи, да я гледа за малко, докато аз свърша другата работа. И дойдох в центъра. Имам среща с учителката ми по шведски, тъй като този курс, който карах до сега, той вече свърши. И имаш нещо като... среща, в която минавате през цялата година, какво се е случило, какво си научил, нейните съвети, нейните критики. Аз дойдох по-рано. Мислях, че ще закъсня даже, но си намерих перфектно място. Сега ще изчакам още 5 минути в колата и след това ще отида. Ще снимам малко да ви покажа, защото сградата е страхотна, ще снимам отвън. Отвътре не е нищо особено, но това е училище за възрастни. Много от вас питаха къде уча шведски. Уча го в училище за възрастни, което е напълно безплатно. От общината поемат абсолютно всички разходи. Чакайте, че с някой говореше, аз мислих, чакай, говори на мене. И отделно, ако си до 25 години, ти може да ти дават и стипендия, но тъй като аз вече съм по-възрастна, преди получавах стипендия, но вече не получавам. Много е готино, всички са много готини, в класа ни има хора, които са на по 50 години, но всеки има право да учи, според мен, независимо от възрастта. Девет, десет,
Готов или не, ще те открия. Че ме оплаши. Още да се скриеш. Ама Брайан, целта на играта е да се криеш на различни места. Не да, сиш, да лежиш на същото място и мама те открива се тук. Да се скриеш ли? Айде, мамо. Айде. Съсаме ли ще бориме? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Аха! А, ти пак си тук. Каква е изненада за 735 път? Добре, мам. Ап, ап. Сега Брайан ли ще брои? Да. Айде, почвай. Да. Добре. Айде ние саме ли тоя път, че се скрием? Да. Чакай, Амели, ла. Гуши, мама. Балянка. Почваш ли? Да. Айде. Ем, ту, две, фира, пен, секс, ото, тия, камет. Пак ли? Да. Добре, айде. Всяка зима с Мики започваме да пиеме много чай, особено вечер. Защото е така много уютно, приятно, така да се затоплиш преди да си легнеш. И това са последните три чая, които си купихме. Този е на марката Клипър и е натурален органик чай с тропичен вкус. Имам кокос, вкус на кокос и портокал, страхотен е. Аз пия чай без нито, не слагам нито захар, нито мед, никакъв подсладител, но той е достатъчно сладък и наистина много ароматен. Този напука още не съм го ползвала, този е с мача, не съм го ползвала още, мисля тази вечер да си го направя да го опитам. Купихме също и този пука ванила чай, който първоначално много ми хареса, но следващите 2-3 пъти като го пих нещо, тъй като има мисля, че анасон или нещо, което е малко по-силно като съставка и така доста нагарча и чак някога люти. Ако оставиш малко повече пакетчето да поседи в водата, става много силен и нещо не се сработихме точно с този. Много харесвам напука, чаят, който е за приспиване, ако мога така да кажа, защото е отпускащ. Той е с лайка и мирише страхотно. Отделно е много вкусен и наистина ми помага да релаксирам вечер. Но това са трите нови чая, с които се обзаведох. Ако може да ми препоръчате, ако вие пиете чайове, кои са вашите любими аромати или марки. Аз в принцип харесвам много пука, но ми е понякога по-скъпи и мисля, че си имам нов любимец с тези клипър, защото наистина са много ароматни, много по-евтини и са страхотни. Ако някога реша да си продавам масата, със сигурност ще взема с едно 100 лева повече, тъй като цялата е намазана и подхранена с най-известния крем на Dior, който е хидратиращ и Hydra Life. Така цялата хубаво е намазана, мирише много приятно, подмладена и никой няма да познае, че тази маса е на 5 години. Всеки ще си мисля, че току-що е купена, защото все пак цялата намазана с крем. Благодарение на ето това мишле. Добре, нямате коментар по въпрос. Приятели, Амели ми беше набарала крема, беше го размазала върху себе си отгоре до долу и върху цялата маса, буквално целия ми крем. Ето това е останало от моя крем. Малко по краищата. Какво да ви кажа? Аз съм си виновна, де, защото съм трябвало да го сложа по-нависоко. Но гледам да си удържа до гримовете, защото иначе забравям да си слагам.
Ох, приятели, ако ви кажа какво ми се случи в момента. Направо нямам думи. Досега съм ревала от смях заедно с Мики, защото просто не съм добре с главата. Реших да стопля яденето от вчера, което е пилешко с ябълки, с кашкавал, пюренце картофено, един специален сос, който направих с мед, с лимон, бе много, много вкусно. И извадих соса и яденето, сипах всичко в чинията и започнах да сипам от този сос. И викам, а, това явно от меда, като се е позгъстив и е започнал така да се... нали, виждате как се, като сопол се влачи, при което викам на Мики, Мики, виж то сос как се влачи като сопол, това от меда. И както сипвах, какво осъзнах, Мики, че това всъщност не е сос, а какво? Жълтък. Това не, това са яйца, не е само жълтък. Не, това са само, това са яйца, защото сетих, че вчера мама правише яйца и ми беше я разбила и на мене, обаче аз казах, че не искам, а тя не знаеше. И го остави и после си го направим. Но аз съм забравила. Мисля, че това е сос, защото вчера имаше подобен цвят. И прецаках цялата вечеря. Сега ще ядем, имаме шоколад, начос. Ще се оправим. Де, някак. И за това мисля да ви кажа лека нощ, приятели, защото явно не ме бива днеска, днеска след тоя ден. Явно е време да ви кажа чао. Децата са нахранени, поне не с жълтък отгоре. Хапнаха вкусно. Сега ние ще хапнем тук нещо набързо. Сега ще папаме. И отиваме да гледаме байки! Ох да! Чао! Чао!